7. Уния другите. В образцовата пещера се носеше всеобщо хъркане. Изморените от градежа на пирамидата на живота каменари спяха дълбок мъртвешки сън. Навън валеше дъжд, на моменти блесваха ярки светкавици и далечен тътен от грамотевици караше стените да отекват с глухо ехо. Огънят беше изгаснал и сива пепел покриваше тлеещата жар в огнището. В един момент се дочу слабо жужене отвън, последвано от внезапна синя светлина, която освети целия хълм, но спещите нищо не видяха. Само една малка тъмна сянка тихо се плъзна по край стената и малко по-късно пое към изхода на пещерата, след което се поспря на площадката. Отпред някъде отгоре се появи синкав светлинен лъч и малката фигурка с кожена препаска внезапно изчезна. Синята светлина плавно намаля и изгасна, а жуженето скоро заглъхна. Благо! Студено е по дяволите, изръмжа кисело вожда сумрук, който се събуди от сън, който го беше стреснал много и все още беше пред очите му. Вожда се надигна, после стана, хвърли няколко стъчки и цепеници върху жаравата, поседна до огнището и запали с въглен волата си зумайни билет. Ръката вече не го сърбеше, макар трите точки, образуващи триъгълник, да си стояха все така на десницата му. Имаше обаче нещо друго, което го смущаваше след последното видение при портата на чудесата. Чуваше гласове. Лошото бе, че никой друг освен него не ги чуваше, а на всичко отгоре гласовете говориха на странен език, напълно непознат за вожда, който все пак познаваше повечето езици на племената от близките и далечните хълмове. Този език беше абсолютно непознат и нечуван, но вожда Сумрук разбираше почти всичко, което гласовете казваха. Това го смущаваше дори повече и от странните сънища, които сънуваше от тогава. Последния сън видях странни геометрични форми около тях, странни символи и знаци, после се появиха топки от разноцветни светлини, които пулсираха, свиваха се и се оголемяваха, след като се превърнаха в точки, изведнъж изчезнаха, не стана мрак и там в мрака имаше нещо. Не го видя, но знаеше, че е опасно и зловещо и не би искал да се срещне с него очи в очи. Тогава се събуди. Вожда Сумрук въздъхна и реши пак да легне да спи, но сънят вече не идваше, затова остана да лежи потънал в мисли за градежа на пирамидата на живота. Тък му започна да се унася, когато дочу тихо жужене като от голям комар и внезапно се появи синя светлина, която освети пещерата почти до дъното. Вожда отвори очи точно в момента, в който блесна ярък светлинен лъч и на площадката пред пещерата се появи изведнъж малка фигурка с препаска, която тихо се прокрадна през входа и поеско тежки стъпки по край стената към дъното на обителта на пещерняците. Това е малкото копеленце, ти син на лудата ковра, помисли си вожда Сумрук, все така лежайки тихо в ложето си. Малкият ти не приличаше на никой от племето и макар майка му да се отдаваше щедро на всеки пожелал, беше очевидно, че бащата не е никой от тях. Просто нямаше съмнение, ти беше почти без козина по тялото, нямаше тумбаче като от другите дечица и беше изключително слаб, с тънки дълги ръце и крака. А главата му бе голяма, някак странна на вид, с огромни тъжни очичи по носля и малки уши. Шушо каше се, че майка му ковра е била изнасилена от сивите джуджета с големите очи, но и на тях не приличаше. Майка му си беше пълна куковица, по цял ден лежеше по гръб с разтворени бедра и се смееше с пълно гърло без особена причина, но малкият ти беше тихо и умно дете, което разбира всичко, макар и почти да не говори и да не дружи с другите деца, които отбягваха да го канят, когато се удреха с кокели по главите или си играеха с гениталиите си, имитирайки възрастните. Ети винаги се криеше в сенките и по тъмните ъгли, прокрадваше се мълчаливо и си живееше някакъв свой собствен живот. На вожда Сумрук отдавна му беше ясно, че от ети ловец няма да стане, още по-малко пък каменар, но виждаше, че момчето има скрит потенциал и би могъл да бъде от полза за всеобщото благо някой ден в бъдещето. Вожда Сумрук напрегна слух. Искаше да разбере какво прави малкият ти, къде е бил, каква беше тази синя светлина и какво изобщо се случва по дяволите. От дъното на пещерата се долавяше тих стържещ звук, който хъркането на каменарите заглушаваше и ако не се напрягаш, няма и да го чуеш изобщо. Вожда Сумрук тихо се понадигна и ловко прекачайки с пещите по пода тела се запромъква към тъмната ниша в дъното, където беше леговището на ковра и ети.
Когато се приближи на няколко метра, успя да различи в полумряка малката фигурка, която с разперени ръце се движеше бързо пред стената и нещо правеше, от което беше и тихият стържещ звук. Осъзна, че малкият ти рисува нещо на стената и в гърдите му заклокочи ярост. Много се дразнеше на тези, които мърляха образцовата пещера, сряха по ъглите или правеха лайняни за петелки по стените. Още повече мразеше анонимните дръскачи на безсмислени петна и дръскулки, които наричаха графити, и явно бяха много модни, макар и строго забранени. Вожда Сумрук се спусна към малкият и решен да го накаже строго, но точно в този момент в главата му зазвучаха гласовете и не звучаха никак любезно този път. Казваха му да остави детето и да се върне в ложето си веднага. Странна слабост скова тялото му и вожда Сумрук застина насред устремната си крачка. Малкият ти се обърна към него и го изгледа спокойно с големите си умни очи, без да каже и дума. Зад него стената беше гъсто изрисувана със странни създания, символи и знаци, които му се сториха удивително познати на вожда, който едва успя да събере сили и да каже тихо: Здравей ти! Какво е това, което рисуваш? Ети го гледаше в очите с удивително спокойствие, все така тих и неподвижен. Тези неща виждал ли си ги някъде или си фантазираш? Попита с пресъхнало гърло вожда Сумрук. Гласовете в главата му млъкнаха. Това са уния другите, изненадващо отвърна Ети. Виждал съм ги и мисля, че ти, вожда Сумрук, син на Тулуп, също си ги виждал някога. А къде беше преди малко навън, където имаше някаква странна светлина? Ети попита плахо вожда и гласовете в главата му отново му заповядаха да се връща с мечета кожа до огнището. Бях при тях, при уния другите. Возиха мен на зиман до луната, чак тихо прошепна Ети и гледайки го втренчено в очите продължи. Това ще е нашата малка тайна, нали, вожда Сумрук? Да, разбира се, това ще бъде нашата малка тайна, Ети. Аз се връщам в ложето си да спя и ти благодаря, че беше така добър да разговаряш в мен. Лека нощ, вожда Сумрук, отвърна Ети безизразно. Вожда Сумрук заднешком заотстъпва към огнището и тихо прошепна. Ети, ти си много добро и талантливо дете и аз ти позволявам да рисуваш където искаш по стените на пещерата. Извини ме за безпокойството, моля те. Вожда се завъртя на пети и бързо се добра до ложето си, зави се през глава с кожата и си помисли. Браво! Това аз ли го казах? Гласовете в главата му не отвърнаха.